Петър. Аз съм Петър. Ти, Петър, с какво се занимаваш? И сега в момента работя. Къде? В един пакетажен цех за меденки. Защо не донесе, бе, човек? Една меденка пътеки отваря, Юрти. Какво ще ни спеш? Песента на Селин Дион, Титаник, от филма от Титаник. Много ми харесва и много ми ще нея да изпълня. А, това ще е много хубаво. Задръж така. Чакай. Добре. Нека бъде всичко както трябва. Качвай се отгоре. Да се качва отгоре? Да, бе, мен. В момента ти си... На кораба. Носа на кораба. Аз мога да ти бъда вятъра, ако искаш. Давай! That is how I know you. Go on, near, far, wherever you are. I believe that the others go on. Love can take just one time. Шкафът ти поставя, за да не се обърне кораба. Страшни тонове вода! Завършиха. Сега ще продължа нататък. We'll stay forever this way. You are safe in my heart and will my heart and go on and on. Слези от кораба, вече сме мъртви. Аз ще ходя да паркирам кораба, а ти виж след това какво ще пееш. Даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, стърчи пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме, даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, стърчи пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме. Добре. Ами много добре. Аз в духа на Мария отпреди някой... Ами приятна вечер, Петре. Да, мене, аз покавам да. Мене много ми хареса. Искам да довърша песента. Даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, стърчи пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме. Даже мен да ме няма на белия свят. Айде да те няма. Да, просто не става. Супер беше обаче. Обаче беше страшно. Отнесаха като FBI. Стърче поле. Отнесаха го момчето като FBI. А мен ми харесваше. Аплодисменти. Раз, два, три.